Разбира се, това е една добра традиция, която тръгна от 2007 година, благодарение на младежкия ГЕРБ. Тя беше спазена и днес. В първият ден и час за регистрация в Централната избирателна комисия ние подадохме документите. Те бяха приети без забележка. Бяхме събрали над 27 000 подписа на хора, които подкрепят регистрацията на политическа партия ГЕРБ за предстоящите парламентарни избори. Но тъй като изискването е да се подадат до 9999 подписа, ние толкова депозирахме в Централната избирателна комисия. Искам да благодаря на младежите от Софийската структура на ГЕРБ, които за пореден път не само че спазиха традицията, но и много активно се включиха в обработката на подписката, за да можем днес да я внесем в Централната избирателна комисия. Относно решението на вас, машинното гласуване и това дали по някакъв начин ще повлияе на датата и... Въпросът за машинното гласуване вече е решен от Върховния административен съд. Очакваме днес на среща между ЦИК и Министерския съвет да се доуточнят подробности. Доколкото знам, министъра на финансите вече е реагирал, като е предложил завишаване на средствата по план сметката за произвеждане на предсрочните парламентарни избори. От гледна точка на законодателството, мисля, че ЦИК имаше достатъчно време да реагира и то неговия председател да потърси не само парламента, но може би и председателя на българския парламент в рамките на 43-та легислатура, ако смяташе, че е необходимо да променим текстовете на изборния кодекс по отношение на организирането на самия изборен процес. От 13 ноември, когато стана ясно, че ще има предсрочни парламентарни избори, беше очевидно, че трябва да се организира провеждането на предсрочните избори и се надявам, че не онзи ден, когато ЦИК е взела решение за машинното гласуване, е прочела изборния кодекс много преди това. Тоест, това забавяне и целият коментар, че в момента няма решение, което да е адекватно на ситуацията, от страна на председателя на Централната избирателна комисия, смятам, че е абсолютно неадекватно. Имаше достатъчно време в рамките на тези няколко месеца, можеше да се организират и обществените поръчки за доставката на машините, така както е записано в закона. Напомням, че имахме подобни казуси. През 2014 година, когато беше необходимо в рамките на седмица да бъдат отпечатани бюлетините при евентуален балотаж на местните избори, тогава ЦИК реагира адекватно, поиска среща с
всички парламентарни групи в парламента, с съдействието и на Министерство на финансите, и на БНБ, въпросът беше решен. Госпожо Атанасова, ЦИК тогава не е била в ситуация да има смяна на две правителства. Кого ЦИК трябваше да иска парите? От министъра в оставка, премиера в оставка Бойко Борисов или от премиер, който все още не беше назначен и не знае кой ще бъде? Смятам, че това, че правителството е в оставка, беше известен факт не само на нас и на вас, но мисля, че и на цялата общественост на 13 ноември. Факт беше и подадената оставка малко по-късно, не само като волеизявление, но и като акт на Народното събрание, което я прие. Тоест, тук няма вина нито редовното правителство на Борисов, нито служебното правителство на Герджиков. Вината е, че някой до този момент, докато не се беше произнесъл с решение, не беше прочел изборния кодекс и текстовете, които касаят произвеждането на изборите и съответно машинното гласуване. Смятам, че от 13 ноември или дори от 20, ако някой беше наясно, че има такива изисквания и имаше информация, говоря за Централната избирателна комисия, щеше да реагира адекватно. Госпожо Атанасова, евентуално невъзможността от осигуряване на такива машини до датата на изборите да бъде причина за отлагането на изборите. Или за касирането. Или за касиране. Смятам, че текстовете и на Конституцията, и на Изборния кодекс са изключително ясни по отношението на предсрочните избори, насрочването им с указ на президента и самата организация. Предполагам, че в момента се търсят начини и аз се надявам това да стане и разчитам, че днешната среща ще даде повод да бъдем малко повече оптимисти, че ще се реши този проблем. Дали едни избори могат да бъдат отложени или това в някакъв момент може да бъде основание за касиране на изборите или оспорване на резултатите, не е въпрос към нас, които сме участници в предсрочния вот. По отношение на касирането на изборите, ако това се случи и ако има такива основания напред във времето, единствено и само Конституционния съд може да се произнесе. И сегашното проучване, можете ли да ни кажете с какво настроение стартирате? Ние винаги сме в много добра организационна подготовка. В момента се провеждат и до края на седмицата ще приключат в всички общински структури и номинационните събрания на Политическа партия ГЕРБ, на които структурите номинират кандидатите за народни представители. Впоследствие след обсъждане с структурите ще бъде взето и окончателното решение на Изпълнителната комисия за състава и подредбата на листите. Така че абсолютно партията е в добра организационна подготовка с желанието и увереността да спечелим предстоящите предсрочни парламентарни избори. Това, което мога да кажа, че ние няма да изневерим на нашия основен принцип да водим позитивна кампания, да не се подаваме на популистските настроения, които, за съжаление, вече са много така навлезнали в българското обществено пространство и ГЕРБ отново ще заложи на тези свои принципи. Можете ли да кажете нещо повече за програмата, която подготвяте? Програмата по нея се работи много активно. Лично председателят и лидер на ГЕРБ, господин Борисов, координира дейността на експертите и министрите, които пишат програмата, така че съвсем скоро тя ще бъде обявена в подходящ момент и пред обществеността, и пред вас, медиите, за да може да се запознаете с основните акценти от програмата на ГЕРБ. Госпожо Атанасова, трябва ли да има оставки в ЦИК заради това, че не са си свършили работата на време? Отново Република искат оставката на някои членове. Аз мисля, че най-важното да бъдат обезпечени изборите, те да са гарантирани. Смятам, че сега не е време за оставки. Все пак на тази Централна избирателна комисия
тежи отговорността да проведе тези избори. Затова считам, че има време, когато трябва да се търси отговорност. Ние от Политическа партия ГЕРБ имаме 6 представители в Централната избирателна комисия. Мисля, че всяка от партиите, които са представени в Централната избирателна комисия, следва да отговаря за своите представители и за техните решения. Считам, че сега е най-важното да се съсредоточат и наистина да намерят решение. Благодаря.